Вижте ли как е пак близо до Слънцето? Сега да погледнем директна. Да. Значи реално тук тя върви след горно съединение. След горно съединение. Директна е. Нали, бяга пред Слънцето. Тя е доста. Тук 7, тук 13, 20 градуса. Тя отива бавно към вечерница. Но е в невидимост все още. Да. Мисля, че е в невидимост. Сега как е? Да, сега е след горно съединение. В момента прогресията е вечерница. Ето. Но тук си има невидимост. И тук е съвпад с Меркурий, Стрелец, пак като тук в работата. Сега тук Венера е неутрална в Козирог, невидима, и в Стрелец неутрална. Може би, ето тя, ако е невидима, много се концентрира в работа, явно и в това, където сте били в чужбина. И там съвсем така се... Но сега вече е видима. А къде е прогресията? В Водолей. В Водолей. Не, свободно е. Значи свобода, независимост, приятелство, може приятелство на всякакви нива. В смисъл в личен план, може да е с чужденци, може да е с жени, нали, няма значение. Всякакви така комуникации. Не всякакви комуникации, мисъл по прогресия. Иначе невидима Венера, неутрално поставена и може би много насочена. Ето тя, понеже дълги години са били в чужбина и може би тя Венера си е повече като една от професиите, защото тук имам няколко професии. Защото в 10 дом е препълнено с цял стелиум има в Стрелец. Тоест, може би на няколко нива се е работил или са били нещата на етапи или на групи, в смисъл на парчета или на различни посоки. Всякакви работи, да. И това квадрат с Марс. Да. И ето го квадрата с Марс е така сериозен. Той оквадратява всичко. Нептун, Меркурий, Венера. Ако ще и Юпитер даже. Това са 4 квадратури. И тук има тау квадратура. Това е тау квадратура. Още една има горе, където... Да. Да, защото стелиум, като има такъв стелиум, той разширява своя орбис. Юпитер има 4, Венера има 4, Меркурий имат по 2. Ами тук даже ако го сложим с 6 градуса заради Венера и Юпитер, но те разширяват, защото тук отива от 2 до 10 и тук сложим още по 2 градуса, от 0 до 12 и тук с Юпитер, с Марс е категорично. Добре, с толкова сте квадратури в Стрелец, тя чужбината... Там е доста битки имало. Много битки. То не е като, сигурно и още има. Много битки. Да, обаче Марс е малко слабичък, защото той е някакси... Юпитер е много силен. Значи стелиума се... Нали, тук дава Нептун, Меркурий е малко объркан, защото Меркурий е слаб в Стрелеца. Той е като много възможности има много възможности, не може да ги обхванеме.
Венера е неутрална, опитва се, нали, да е любезна и да е навсякъде. Юпитер е много силен. Изключително той е слаб в Козирог. Тоест, той дава голяма възможности, много голямо разширение, но има ограничения, които са, да кажем, административни. И същевременно, тук хубавите аспекти са по Уран. И тук лошите са по Марс. Тоест, тук трябва да се по някакъв начин, защото тя се занимава с математика и с програмиране, ето го Уран, да кажем. Тоест, винаги да се търси приятелството, групата, дали са чужденци, дали са българи, важно да има приятелска група и да се избягва единачеството. Защото Марс е аз. И тук тя като остане в аз, буквално влиза в Риби, някакъв хаос. Същевременно пък Марс е силен в първи дом. Тук е слаб в Риби. Смисъл, да, има сила, обаче той същевременно е в повече червени линии от сини даже няма. И тук има един коинкон с толкова. Смисъл, може човек да е сам, но той дори да е сам в непрекъснати някакви, как да кажа, битки е думата. Противоречия. С Плутон е в един секстилко в там, аз в 8 дома нещо с парите на другите или как? Пак е търпение, защото сега където е Марс, казваме първо стрелям, после мисля така. Т.е. не трябва да се прибърза, не трябва да се нервираш, не трябва да се избухваш, не трябва да воюваш. Но същевременно той те предизвиква. Защото тук буквално има между Меркурий и Марс, това понякога е дори вербална. Между Венера и Марс има, което означава, че винаги по някаква причина любовта може да пострада заради някакъв вид проблем, който е от пренапрежение, който е от отговорности, който дори от страх. Марс е, когато има... Марс е смел в първи дом, но в Риби е слаб. И тук понякога Риби чисто кармично или пък Риби са пак чужбина. И това е чужбина и това е чужбина. Сега ако преструктурираме за Канада е нещо съвсем друг хороскоп. Там 7 часа, 8 часа е много разлика, което отива този хороскоп, отива някъде тук върха. Нали, отива много на запад. Но по принцип този Марс е много сложен. И той няма, отработва се с този Плутон, дето навсякъде е хубав. Колкото и да звучи странно. Защото тук има през цялото време сини линии, зелени линии в тая посока. И търпение, да знам, търпение, защото Плутон е силен в 8-ми дом, трона си, слаб е в Везни и съответно търпение, изчакване, интуиция, даже самозатваряне. Най-добре разположен, смисъл колкото е да било странно, смисъл Плутон, като изключен Везните. Значи той показва, че човек трябва да е много вътрешно, много силно да си ползва интуицията, да не се вслушва много в другите, нали, в Везните, защото там е слаб, и да подкрепя, примерно, всякакви инициативи, т.е. да подкрепя интелекта, пътуванията, развитието, работата, договорите, чужденците и така нататък. И никой да не се бърза, да не се стреля, да не се избухва, въобще да не се по никакъв начин тази сила на Марс, защото Марс е силен в първи дом, а той е квадрат. И с целия си аз влиза на битка. И съответно, като няма тази изчаквателна линия на търпение, разтурва работата. Сега, понеже тук Риби са и здраве и вече там нещата, как да кажа, и там са се объркали. Тоест здравето, мисля, защото там проблема, нали, е в края на кращата в Марс, защото Марс е и мъжете, нали, Слънцето, Марс, това са мъжете. И тук си има една болезненост, която пак е от пренапрежение. Заради първи дом. Нали, може също един човек, един мъж да е много силен и също времено да бъде силен и смел и инициативен и водач и така нататък. Изведнъж рибите отзад да пречупат нещата и да се получи голям гаф.
И тук вече е загадката Плутон, защото по някои нещата, разбирате, в астрологията какво иска от нас съдбата, а не ние какво искаме. И понякога съдбата иска точно това затваряне, търпение, самовглъбяване, тук дори някакви мистични тайни, приятелства и връзки или знания, може да бъде това е астрологията. Реално, защото Уран е много силен в 8-ми дом, той е екзалтиран по Везния, по тригонократия, въздух, т.е. той е силен, той също като Плутон няма толкова сини линии, ама си има така добре към Юпитер, към 11-ти дом, към 5-ти дом децата или към някакви такива по-свободни отношения, или къде да знам. Значи човек хем си е вглъбен, хем а когато прави връзка, тя е много свободна, много нестандартна, интелектуална. И внимава по Марс, защото този Марс е единствено го овладя пак Плутон. Всичко друго е червена линия. Ето, първо стрелям, после Луната, после тук Меркурий, Венера, Сатурн. Да, това е разрушителен аспект. Това е разрушителен. Значи Сатурн и Марс, като се сблъскате, той вярно, че Сатурн е в дома на къщата и в България. Тук може би има нещо, което е повлияло. Кой е по-силен така, както с Сатурн и Марс, така както говорихме двама, като се сблъскат силно? Той Марс е по-силен. Защото Сатурн е в падение, той в 4-ти дом е в падение. Тук е неутрален, значи падение е неутрален. Този тук Марс не е нито в заточението в падение, просто огън в вода. Но такова и всяка планета в Риби е нещо плескана, но тук е много силен по първи. И когато ударя. И като... Той е тази линия е бащата. Не точно Марс, ами е Сатурн квадрат с Марс. Защото Сатурн е в дома на родителя, някак си слаб и той вече когато се блъска с Марс е разрушителен, агресивен, изключително воинствен. Или понякога това е един от най-лошите аспекти, когато се сблъскат Марс и Сатурн, защото те с такива материални планети рушат. Те са строителни, в смисъл какъв символи. Тоест, те ако са в тригони, човек каквото пипне, някакси го изгражда. В смисъл остава. Има такъв потенциал. Обаче, когато те са в квадратура, могат да разрушат и къща, могат да я взриват. В пряк и в преносен. Може и в пряк. Те буквално рушат. Само Плутона тук... А защо има този страх и агресия, според теб? Просто съм била малко, като съм преживяла, като съм Ема това се... Долу-горе Сатурн се е движил тук още при раждането, напред-назад и удрял Марс. След това Марс по прогресия го е настигнал, когато примерно те има 2 градуса, Марс го е настигнал на 3-4 година. Да. По прогресия. Значи Марс се движи много бавно, т.е. да направи точен квадрат с Сатурн са му трябвали минимум 3 години. Но и грубо да го погледнете по дирекция, даже не по прогресия, е 2 години. 2, 3, 4 години. Ако там имало такива разрушителни моменти, тия двамата са се сблъскали, но те понякога остават белек или нещо има, което е страх най-малкото. Или нестабилност, защото те са разрушители. При всички случаи от една страна имало някаква смелост. То човек като го е страх, ако придобива и смелост, обаче от друга страна има отзад Риби, което е си психологическия момент, нали, болезнения момент. И това е проблема на хороскопа. Марс е проблема, Плутон спасява. Може би това затваряне,
сила в себе си, мистицизъм, по-свободни отношения, да няма вкопчване, да няма ревност, да няма, нали, подмолност и измами. В смисъл, защото Плутон не заявява чак такива неща, ако е по 8 дом. Той има невероятна интуиция, успя да се предпази. И да овладее евентуално този Марс, да овладее и тук тая групичка цялата. И така, сега проблема до някъде, че той има 45 градуса със Слънцето. Виждате ли го тук, точките, черните точки? Ами 40... Това е емоционално. Не, пак е страх. Да, това е страх. Да, пак е Плутон, е пак. И това до някъде 50 на 50 човек да бъде, да се покаже, да е решителен, да е, ето тази до някъде невидима Венера, защото тя е пред, нали, да изкочи в вечерница, но е там на граница и предполагам, че Слънцето е залязвало и тя, защото Слънцето като залязва, то се още в една 15-20 минути до половин час още е светло и не може да се види блясъка на Венера. А за 15-20 минути всъщност то залязва и то е тук, нали, е на граница, т.е. може да се е виждала съвсем малко, просто за половин час. Когато се вижда дългата вечерница, тя 3-4 часа залязва. И грее и така се вижда. Но тя в прогрес е отишла там. Т.е. сега си грее в пълния блясък. Въпрос е, че пак е във Водолея. Нали, пак е във Водолея. Да. Еми сложно е, значи няма понякога категорични отговори. Да. Имате ли някакви въпроси и към тази карта? Ми не зависи сега, Слънцето е синовете. Всичко мъжко. Значи, когато е в мъжки хороскопи, самия мъж, но може да бъде брат. До някакъв, че Меркурий също е брат. Даже Марс се счита големия брат, Меркурий по-малкия брат. Но реално и Слънцето може да е брат. Зависи, може да е едно Слънце в Близнаци или Стрелец. Много са така неща. И следно Сатурн може да бъде бащата, може да бъде и дядото. Но и бащата може да бъде и Слънцето. Да. Не Сатурн. Уран не се свързва с много с родители. Той е приятели, връзки, той е социум, той е нашите мечти, желания, комуникациите ни там, където можем да бъдем вързани с приятели. Думата е приятели, но понякога значи и връзки. Смисъл оттам идва от лъв нагоре. Смисъл, някой има такива връзки, защото Зодия Водолей, не това сме в такава епоха, е там, където ти се сбъдват мечтите и желания. А те се сбъдват чрез приятели и връзки. Така че връзките не са в астрология, те са зададени. Тоест, ако ти нямаш покровители и връзки и приятели, няма къде да ходиш. Ти не можеш да постигнеш. Значи някой казва, аз съм постигнал всичко сам. Ама може и Господ да ви е връзката. Значи някои уповават в Бога, непрекъснато се молят, да говорят и така нататък. Това по-висока връзка няма. И покровител. Но същевременно пък той ти дава, нали, говоря за най-висшите нива, той същевременно пък ти дава други, някой си имаш директно връзки, просто някои хора те харесват, отиваш някъде и те харесват даже без всякаква причина. Е както понякога, както той казва, виждаш една жена и тя нещо носи, има флуиди се разнасят и я харесваш и не гледаш дали как е облечена, дали има червило и въобще скъв парфюм и така нататък. И това е положението. Червилото на най-малкото. Да. Еми нещо такова. Само създава някакво. Все пак, нали, не го срещнеш, той има и циганки, които излъчват така доста вечерници, ама нали, не хукваш директно на там. Нали. Все пак има едни прегради. Според мен, сигурно аз като не мога да разбера мъжката логика.
Да, ма нормално ли е, примерно, срещаш някоя циганка, да кажем, мърлева, некъпана, необразована и така нататък, обаче, нали, излъчва жената нещо. И сега, това дядам. Срещаш Анджелина Джоли, некъпана, мърлева. Ма няма как да я срещнеш. Тя ти е същата раса, тя е бяла жена и така нататък. Сега няма нищо общо. Да. Циганките, те тиражите, нали, те срещат това на първи. Не. И Тук става всичко въпрос. да го ползват. Говорим за нещо съвсем различно. Стига, бе, за това. Какво Тук стига? въобще не става въпрос за някакви Кое само не? не ги обиждам младсинствата. Да, аз не ги виждам и аз. Те работят. И Работа. и се спират. Сега от вчера излезе един такъв казус, един такъв елемент се запознава с едно извънредно свясно момиче. Да. Така. И го съсипва. Момичето е богата наследница на много милиони. Трябва това да бъде От казано. майка и дръпва 30-40 хиляди лева, значи този човек има чар някакъв, с който... Гледали сме филма "Опасен чар". И аз се опитам да я обясня. Ти гледа ли си филма "Опасен чар"? Тя ме гледа, мига и търси вината другаде. Как става, че тези баби, включително и майка ми, хвърлят последните си пари от балкона? Да, А майка ми е съдя от Върховния съд с изключително високо ниво била. и тя ли хвърли пари? Разбира се. Да. Що да се разбира? Психологията е науката, която се е развила най-много в този век. Тя управлява света изцяло. Вие влизате в магазини и си купувате какви недокучки, които никой не е. Добре.